SureCheck. Точен по всяко време. Здравейте, аз съм Весела, а вие отново сте с LoveGuide. Днес ще се занимаем с една тема, която е от изключителна важност, не само за тинейджерите, ами и за хора от всякаква възраст. Ще си поговорим малко повече за това какво е емоционално изнудване и какво са всъщност токсичните връзки. Какво е токсична връзка и емоционално изнудване? Добре, сега първо. Какво е токсична връзка? Това е връзка, в която единият, а понякога и двамата, се чувстват емоционално изтощени или недооценени. Като това не е свързано задължително с физическо насилие, понякога то може да бъде и емоционално, като например постоянно да ви критикуват или постоянно да ви унижават. Пример за това би бил, ако, например, той или тя непрекъснато ви критикува за това как се обличате, как говорите или дори поведението ви. И това ви кара да се чувствате недостатъчни или недостойни. Или може би пък постоянно се трупа напрежение и тревога във връзката ви, страх ви е, че не може да бъдете себе си, че не може да бъдете честни, именно защото се страхувате от реакцията на партньора. Емоционалното изнудване е форма на манипулация, при която някой използва вашето чувство на вина, страх, задължение, за да ви контролира. Например, всеки път, в който вие се опитвате да обсъдите нещо, което е проблем за вас, той ви кара да се чувствате виновни. Те биха могли да кажат нещо от рода на «Не, аз съм положил толкова много усилия заради теб» или пак не си разбрал правилно или не, това си е само в твоята глава. Мога да използват изрази от този сорт, за да използват вашето чувство на вина и задължение, за да избегнат отговорността и едновременно с това да ви накарат вас да се чувствате зле и виновни. А сега нека видим как може да разпознаем емоционалното изнудване или токсичната връзка. Ето някои много важни знаци, за които трябва да внимавате. Първо, постоянна критика и унижение. Абсолютно всеки човек има право на подкрепа и уважение от партньора си. Ако постоянно сте обект на критика, оскърбяване, унижаване, дори това да е на шега, това ви казваме, че не е окей и е много вероятно да се намирате в такава токсична връзка. Манипулация чрез вина или заплахи. Ако чувствате, че партньорът ви ви манипулира чрез чувство на вина, задължение, чувство за страх, съвест и така нататък, това също може да е сериозен признак. Например, всеки път ви заплашва, че ще прекрати връзката, ако не направите това или това. Или ви заплашва, че ще се самонарани, ако не направите друго или трето. Друг знак е страх от изразяване на чувства или мнение. Много пъти сме говорили в предишни наши клипове, че във всяка една здрава връзка е напълно нормално да можете да споделите проблем, нещо, което ви притеснява, или да може да обсъждате спокойно връзката си. Ако усещате, че се притеснявате от тези неща, заради това кой как ще реагира, че ви е страх да споделите, тогава това може би означава, че също има някакъв проблем, ако се притеснявате от реакцията на партньора. Чувството за постоянно изтощение. Всъщност токсичните връзки могат да бъдат много изтощаващи, тъй като хората в такава позиция чувстват постоянно напрежение от това какво всъщност ще се случи. Друг сериозен признак. Не се чувствате чути, ценени и уважавани. Както казахме преди малко, във всяка една връзка е много важно да може да изразите спокойно мнението си и да обсъждате двамата заедно проблемите си. Ако вашето мнение и това, което казвате, постоянно бива пренебрегвано и игнорирано, това също е признак, че нещо не е наред. Запомнете, всяка връзка си има своите трудни моменти, но в токсична връзка тези негативни аспекти стават редовен модел. А сега най-важното. Какво може да направите, ако се окажете в токсична връзка или се сблъскате с емоционално изнудване? Първо, не се обвинявайте. При токсичните връзки и емоционалното изнудване, манипулатора винаги кара отсрещния човек да се чувства виновен за абсолютно всичко. Така че не се обвинявайте, защото не е ваша вината, че някой друг е решил да се възползва от вас. Второ, търсете подкрепа от приятели, семейство и професионалисти. Не дейте да забравяте, че не сте сами, макар и на пръв поглед този процес да изглежда страшен и дълъг. Потърсете някого, на когото имате доверие, уважава ви и ви подкрепя, и не на последно място, не се притеснявайте да потърсите и професионална помощ. Много важно нещо. Създавайте си граници.
Създаването на ваши лични здрави граници е нещо, което е от изключително важно за вашето емоционално здраве. Защото трябва да определите за себе си какво поведение за вас самите е приемливо и какво не. И когато поведението на отсрещния човек премине тази граница, вие трябва да знаете, че сте до тук. Обичайте себе си. Манипулаторите много често се опитват да намалят самочувствието на човека във връзката, за да го контролират по-лесно. Само че вие трябва да знаете, че трябва да правите постоянно неща, които ви карат да се чувствате щастливи, да цените себе си и през цялото време да си напомняте, че вие заслужавате уважение и любов. И нищо по-малко. И последно, но не по важност. Излезте от връзката. Може да звучи много лесно, но колкото и, така само наказване, нали? Но колкото и да знаете, че ще бъде трудно, понякога това е най-добрата стратегия, просто да се оттеглите от тази връзка, която ви съсипва. Това е от особена важност, ако сте в ситуация, в която сте заплашени емоционално, физически и дори психически. И за финал. Запомнете, никой няма право да ви контролира или да ви обижда емоционално или физически. Ако се окажете в токсична връзка или сте жертва на емоционално изнудване, ви молим да потърсите помощ. Наистина, със сигурност ще е трудно, но трябва да вярвате в собствената си сила и в това, че има хора до вас, които биха ви подкрепили и биха ви оказали помощ. Това е всичко за този епизод на Love Guide. Надяваме се да сме ви помогнали и да сме ви дали малко кураж, ако, не дай си Боже, сте в някаква подобна ситуация. Благодарим ви, че бяхте с нас. Аз съм Весела, чао и до следващия път!